Ако тази нощ се събудите в 3 без нещо, без причина, с пресъхнала уста и с онова странно усещане, че сърцето ви бие малко по-бързо от нормалното, искам да знаете нещо. Това не е старост. Това не е нерви. Това не са сънища. В повечето случаи, които съм виждал, това е захарта ви. И тя не се качва в 3 през нощта случайно. Тя се качва, защото нещо е било направено или не е било направено в последния половин час преди да си легнете. Ще ви кажа нещо, което може да ви прозвучи странно. Голяма част от хората, които идват при мен разтревожени за сутрешната си захар, не грешат в храненето през деня. Грешат вечер. И то не с яденето. С това, което пият. Или по-точно, с това, което не пият. Има едно питие. Просто, топло, струва колкото нищо. И ако то е последното нещо, което влиза в тялото ви преди сън, черният ви дроб се държи съвсем различно през нощта. Ще ви кажа кое е. Ще ви кажа и как точно да го направите, и кога, и какво да не правите с него. Но нека първо ви обясня нещо, защото ако не разберете защо работи, ще го пробвате 3 дни и ще го зарежете. А тук трябва търпение. Представете си, че тялото ви е къща. Денем в тази къща има движение, храна, светлина, разходка до магазина. Всичко се изразходва. Нощем къщата притихва. И вие си мислите, че щом спите, вътре нищо не се случва. Точно обратното. Нощем в тази къща работи една много усърдна фигура – черният ви дроб. Той не спи, той пази. Черният дроб има запас от захар. Държи го на страна, като бабите държат буркан с пари зад иконата за черни дни. И през нощта, когато отдавна не сте яли, той решава, че е дошъл черен ден. И започва тихо, лъжичка по лъжичка, да пуска захар в кръвта ви. За да не паднете, за да имате гориво за сърцето и мозъка до сутринта. При млад човек това е красива, точна система. Пуска колкото трябва и спира. При човек над 60, особено ако е имал няколко тежки години, ако е под лекарства, ако спи лошо, ако е носил стрес десетилетия наред, тази система започва да пуска повече отколкото трябва. И не спира на време. Затова хиляди хора се събуждат сутрин, не са яли нищо от вечерта, а захарта им е по-висока отколкото е била преди лягане. Хората ме питат: докторе, как така? Нищо не съм ял. Аз им казвам: не сте яли вие. Черният ви дроб е готвил цяла нощ. И тук е моментът да ви кажа най-важното, но не още. Ще стигнем до него, обещавам. Защото има един детайл около това вечерно питие, който почти никой не знае и без него всичко останало не работи. Ще ви го кажа, когато ще го разберете правилно. Нека се върнем към нощта. Помня една жена, някъде към 72. Дойде при мен с дневник. Истински дневник, ръкописен, смолив, всяка сутрин записвала числото. И ми казва: аз ям като птичка. Ям супа вечер, малко сирене, чай. И пак сутрин числото е високо. Питам я: а колко е часът, когато вечеряте? Казва: към 6, най-късно 6:30, аз рано лягам. Питам я: а между 6:30 и 11, когато си лягате, какво пиете? Казва: нищо. Понякога вода, понякога нищо. 5 часа. 5 часа тялото й стои сухо, гладно и притеснено и после ляга да спи още 8. 13 часа без нищо. Тялото не разбира това като диета. Тялото го разбира като тревога. А когато тялото е в тревога, то вдига захарта. Винаги. Това е древен механизъм. Щом има опасност, дай гориво. Тук идва първото нещо, което искам да запомните. Сухата, гладна, тревожна нощ вдига захарта повече, отколкото парче хляб на вечеря. Знам, че звучи обратно на всичко, което са ви казвали. Затова ви моля, не бързайте да ми възразявате на ум. И слушайте до края. Има 3 неща, които през нощта карат черния дроб да пуска повече захар, отколкото трябва. Първото е обезводняването. Второто е стресовият хормон, който се качва към ранните часове. И третото е лошият накъсан сън. Обезводняването е най-подценяваното. Кръвта ви не е река, кръвта ви е гъста течност. Когато сте на сухо, тя се сгъстява. И същото количество захар в по-малко течност дава по-високо число. Просто като аритметика. Затова хора, които вечер не пият нищо и през нощта не стават за вода, сутрин имат по-лоши числа, дори без да са яли повече. Стресовият хормон е втората част. Той се вдига естествено към 4-5 сутринта, за да ви събуди. Това е нормално. Проблемът е, че той има една задача – да ви даде енергия. А енергия значи захар. И той буквално казва на черния дроб: пускай.
Ако вечерта сте легнали напрегнати, ако сте гледали новини до последно, ако сте се въртели с мисли за пари, за деца, за здраве, този хормон е бил висок още при заспиването. И цяла нощ е държал крана отворен. Третото е сънят. Една единствена накъсана нощ, ставане 3-4 пъти, пърхностен сън, задух, прави тялото значително по-нечувствително към собствения му инсулин на следващия ден. Една нощ. Не месец. Една. И сега разбирате защо ви говоря за питие преди сън, а не за диета. Защото ако успеем да направим нощта по-спокойна, по-влажна и по-дълбока, числото сутрин пада само. Без нищо друго да сте променили. Преди да ви кажа кое е питието, ще ви помоля за нещо съвсем малко. Ако до тук ви е станало по-ясно защо се събуждате нощем, натиснете палеца под видеото. Не за мен. За да стигне това обяснение и до онези хора, които сега лежат будни в 3 през нощта и си мислят, че полудяват. Те заслужават да чуят, че не е в главата им. Добре, ето го. Последното нещо, което да изпиете преди сън, е чаша топла вода с канела. Топла, не гореща, не сладка. И се пие в определен момент, за който ще ви кажа след малко, защото моментът е половината от работата. Ще ви обясня защо точно това. Канелата, обикновената канела, която стои в кухненския ви шкаф до Коледа и после я забравяте, има свойството да прави клетките ви малко по-отзивчиви. Инсулинът е като ключ, а клетката е като врата с ръждясала ключалка. При човек над 60 тази ключалка се е поизносила. Ключът има, но не влиза лесно. Канелата действа като капка масло в ключалката. Не сменя ключалката. Просто помага на ключа да превърти. И вижте кое е красивото. През нощта вие не ядете. Значи няма нов поток захар отвън. Има само този, който черният дроб пуска отвътре. Ако в този момент клетките ви са малко по-отзивчиви, тази вътрешна захар се прибира там, където й е мястото, в мускулите, в тъканите, вместо да се върти цяла нощ в кръвта ви. Затова хората казват, че питието изкарва излишната захар, докато спят. Не, че тя изчезва, тя се прибира. Топлата вода върши втората работа – разрежда. Спокойно, бавно хидратира, без да ви събуди за тоалетна, както студената вода. И топлината има още едно действие, за което малцина се сещат. Тя отпуска. Топла течност в стомаха вечер сваля напрежението, а по-малко напрежение значи по-малко стресов хормон, значи по-затворен кран. И третото – самият ритуал. Не се смейте. Тялото над 60 обича повторение. Когато всяка вечер правите едно и също нещо, в един и същи час, тялото се научава и започва да се подготвя за сън само. Сега детайлът, който обещах. Онзи, без който нищо не работи. Времето. Повечето хора чуват вода с канела преди сън и я изпиват в леглото, с последната глътка преди да изгасят лампата. И после стават 2 пъти да пикаят, спят зле и на сутринта числото е по-лошо, отколкото преди. И решават, че съветът е глупост. Питието се пие около 40 минути до час преди лягане. Не 5 минути. Тялото има нужда от време да го поеме, да го разпредели, бъбреците да свършат своята работа, преди да сте легнали. Изпиете ли го час преди сън, до момента в който главата ви докосне възглавницата, течността вече е в тъканите ви, не в мехура. И второ, изпива се бавно, на малки глътки, не на екс. Голямо количество наведнъж отива директно надолу. Малките глътки в продължение на 10 минути се усвояват. Ето това е разликата между човек, който казва «опитах, не стана» и човек, който след 3 седмици ми показва дневника си с гордост. Как се прави? Взимате чаша вода, стопляте я колкото топъл чай, който можете да пиете, без да духате. Слагате малко канела, колкото хванете с 2 пръста, не повече. Разбърквате. Оставяте 5 минути. Разбърквате пак, защото канелата ще слегне на дъното и това е нормално, не е развалено. Пиете бавно, седнали, на спокойствие. Не пред телевизора с новините. Седнали, тихо, като човек, който си прави добро. Ако не понасяте вкуса на канела, и има такива хора, не е задължително всеки да я обича. Има други варианти, за които ще ви кажа малко по-нататък, включително един, който особено помага на хора, които се събуждат нощем от сърцебиене. Но първо още нещо за канелата, защото има един въпрос, който ми задават почти всеки път. Питат ме, докторе, а може ли повече? Ако една щипка помага, 3 ще помогнат ли 3 пъти повече? Не. И тук ще бъда много ясен, защото това е важно. Канелата не е безобидна в големи количества.
Особено обикновената, евтината, която се продава навсякъде. При човек, който я гълта с лъжици всеки ден, тя натоварва точно този орган, който се опитваме да успокоим – черния дроб. Малкото количество помага, голямото пречи. Това е правило, което важи за почти всичко в тялото след 60. Затова ви казвам – щипка, всяка вечер, търпеливо, не героично. И още нещо. Не всяка вечер трябва да е канела. Тялото свиква с всичко. Затова аз обичам да казвам на хората, правете го 5-6 вечери, после една вечер само топла вода. Дайте на тялото малка изненада. Това го държи отзивчиво. Сега да поговорим за това, което разваля всичко. Защото мога да ви дам най-доброто питие на света, но ако правите 3 неща след вечеря, то няма да помогне. Първото – сладкото след вечеря. Знам колко е приятно. Едно бисквитче с чая, едно лъжиче сладко, парченце шоколад пред сериала. Проблемът не е в количеството, проблемът е в часа. Същата бисквита в 11 сутринта е едно, в 10 вечерта е съвсем друго. Вечер тялото ви е най-малко способно да се справи с захар. Това е часът, в който чувствителността към инсулин е най-ниска за денонощието. Вие давате най-тежкия товар, точно когато работникът е най-уморен. Второто – да си легнете веднага след ядене. Ако вечеряте в 9 и в 9:30 сте в леглото, тази храна ще престои в стомаха ви часове, ще се обработи бавно и захарта от нея ще се качва точно когато спите. Между последната хапка и възглавницата трябва да има поне 2 часа, а ако можете 3, още по-добре. Третото, и то е най-подценяваното, да седите неподвижно цялата вечер. Знаете ли какво прави 10-минутното ходене след вечеря? Работи като малка помпа. Мускулите на краката ви, а те са най-големите мускули в тялото, прибират захар от кръвта дори без инсулин, просто защото се движат. 10 минути бавно ходене из стаята, из двора, по коридора. Не спорт, не подвиг. Просто движение вместо седене. Това само по себе си сваля вечерното число значително при повечето хора. Ако сте на етаж без асансьор и вече не слизате, ходете из жилището. От прозореца до вратата и обратно. 20 пъти. Никой не ви гледа. Ето, вече имате 3/4 от решението. Но има още едно нещо, свързано с самата нощ, което искам да ви кажа. И то е може би най-важното от всичко досега. Ще стигнем до него след малко. Преди това, за онези, които не обичат канела или на които лекарят е казал да внимават с нея. Има топла вода с малко настърган пресен джинджифил. Той стопля, помага на храносмилането и особено върши работа на хора, които вечер имат тежест в стомаха. Има чай от лайка. Той не действа върху захарта директно. Той действа върху съня. А ние вече казахме, дълбокият сън сам по себе си сваля сутрешното число. Лайката е за онези, които лягат с бучащата глава. Има вода с малко лимон, ако стомахът ви я понася. Не всеки я понася и ако имате парене, забравете за нея. И има едно, което рядко се споменава. Топла вода с малко счукани семена от копър или резене. Старите жени в селата ги дъвчеха вечер. Успокояват корема, спират подуването, а подутият корем е една от най-честите причини хората над 60 да спят повърхностно и да се въртят. Изберете едно, не всичките. Едно, което ви е приятно, защото ако не ви е приятно, няма да го правите след третия ден. А ние тук говорим за месеци, не за дни. И сега, обещаното. Най-важното нещо в цялата тази история не е канелата, не е и водата. Най-важното е колко дълго тялото ви стои без храна през нощта и как то преживява това време. Дългата нощна пауза е лечебна. Часовете, в които не ядете, са часовете, в които тялото чисти, ремонтира и схвърля. Това е древно, вградено, безплатно. Но има разлика между спокойна пауза и тревожна пауза. Спокойната пауза е когато сте вечеряли нормално, не сте гладували, поразходили сте се, изпили сте топлото си питие и сте заспали спокойно. Тогава тялото използва паузата да си свърши работата и сутринта числото е добро. Тревожната пауза е когато сте вечеряли много малко, за да ви е ниска захарта, легнали сте леко гладни, сухи и напрегнати. Тогава тялото не чисти. Тялото се брани и вдига захарта, за да ви пази. Затова толкова много хора, които се стараят най-много, имат най-лоши сутрешни числа. Не защото са направили нещо лошо, защото са направили нещо строго. А тялото, над 60, не отговаря добре на строгост. То отговаря на грижа. Тази разлика между строгост и грижа е може би най-ценното нещо, което мога да ви кажа за здравето след 60. И не важи само за захарта.
Ако това ви е стигнало до сърцето, абонирайте се. Тук говорим точно така – бавно, човешки, без страх и без страшилища. И ако имате човек, който всяка сутрин гледа притеснено кръвната си захар и не разбира защо тя е такава, пратете му това видео. Понякога един разговор променя годините напред. Още няколко думи и ще завършим. Не очаквайте промяна за 3 дни. Тялото ви е свикнало да живее по един начин десетилетия. Дайте му 3 седмици. Правете едно и също нещо всяка вечер. Топло питие час преди сън, бавни глътки, малко ходене след вечеря, лягане в един и същ час. И записвайте. Не в главата си. На хартия. С молив, като онази жена с дневника. Защо на хартия? Защото паметта лъже. Помним лошите дни и забравяме добрите. Хартията не лъже. И когато след 3 седмици погледнете колоната с числата, ще видите нещо, което няма да усетите иначе. Че линията се е наклонила надолу. Тихо, без чудеса, но надолу. И още нещо, което ще ви успокои. Ако една сутрин числото скочи без причина, не се плашете. Погледнете назад към вчерашния ден. Спали ли сте лошо? Разстроил ли ви е някой? Боляло ли ви е нещо? Захарта е като барометър на цялото ви състояние, а не само на чинията ви. Едно високо число не е присъда. То е съобщение. Прочетете го и продължете. Помня един мъж, някъде към 75. Беше от онези, които всяка сутрин ставаха с лошо предчувствие заради апарата. Живееше с този страх. И когато след 2 месеца дойде пак, най-хубавото, което ми каза, не беше за числата. Каза ми: докторе, започнах да спя. Просто спя. Цяла нощ. И числата тръгнаха след съня му, не преди него. Затова, ако трябва да запомните едно изречение от всичко, което ви казах тази вечер, нека е това. Не се борете с захарта си през деня, ако сте я оставили без грижа през нощта. 8-те часа, в които вие не правите нищо, всъщност решават всичко. Направете ги топли, направете ги влажни, направете ги спокойни. И тялото ви ще свърши останалото само, както го е правило 60, 70, 80 години. Тази вечер, час преди да си легнете, стоплете си чаша вода. Сложете щипка канела, седнете и пийте бавно, като човек, който най-сетне е разбрал нещо важно за собственото си тяло. Утре сутрин погледнете числото и започнете да записвате.